Скъпи приятели, вече сме 2025 година. Честита нова година на всички. Аз обичам спомените и хубавите моменти. Затова нека да си припомним кои бяха най-готините и най-забавните моменти от 2024 година. Приятно гледане. Един лек шамар, миле. Леко. От тигърче да направиме. Още от малки в махлите бръмчим, от качалки машите закачим. Аз 3 години съм тренирал дженга, само да ви кажа. Ей, фастък! Кой е фастък, бе, а? Кой говори на тебе? Искате ли да станете известни? Да, не. Можеш да си кажеш инстаграма и да го изпишеме. Добре, Какво значи тогава и ти? И аз искам! Как разбирате думата модерни пичове? Скачам блато. What? Как се казваш? Доналд Тръмп ще завладее всичко. С Милкис. Какво правиш, бе? А ние познаваме ли се изобщо? Папа, аз по навик. Пожелавам здраве.